Здравейте, приятели от света на Ендрева Хаузес видео, което искам да направя от много време, за да ви споделя как работи Starbucks в Америка, за разлика от Starbucks в България. Защо с удоволствие оставям 5,15 за iShaken Espresso и как понякога бъркам кафето си, защото го започнах да пия дикав кафе, съответно и понякога го бъркам и забравям да кажа, че дикав. Жената го изпразва, изхвърля го по-точно, без никакъв проблем, не иска да й пъта кафето и ми пуска ново за тяхна сметка. А в Мол Плаза в Тракия, град Пловдив, чарджат 10 стотинки за хартиена чаша. Ето това е разликата, как се прави бизнес в Америка и как се прави бизнес в България.